Няма по-яко чувство от това да видиш своя фотография на билборд. Започваш да снимаш, сетваш камера, осветление и бам, месец по-късно тя е навсякъде. Ходиш си по улиците и я виждаш. Занимавам се с портретна, архитектурна и интериорна фотография. Всеки един ден от моя живот е едно приключение, в което аз не знам нито каква ще е задачата за деня, нито какво ще имам да направя, нито с кой ще се срещна. С това, с което съм въоръжена, е положителна енергия, фотоапарат и статив. А якото на това да учиш фотография, че срещаш се с едни от най-добрите фотографи в България и можеш да се учиш от тях и да крадеш всички техни знания и един ден по-младите да се учат от теб. Доставя ми изключително удоволствие да се занимавам с тази професия, тъй като се наслаждавам на всеки един момент от заснемането на кадрите до постобработката. А пък наградата в края на един успешен проект е усмивката на човекът, чийто момент аз съм запечатала завинаги. Мечтата ми един ден е да снимам комерциални проекти, тъй като емоциите, които има там и динамиката са неповторими. Това са спомени, които ти оставят за цял живот. В бъдещето мисля се занимавам със сватба на фотография, защото сватбата и моментът, в който двама човека се свържат един с друг, е най-хубавият момент в техния живот, да се надяваме. И затова аз искам да мога да го запечатам през моят поглед. Забравих си началото, съжалявам. Моето начало си забравих. Давайте хора, отивайте на почивки, почвайте трябва фотографията, някакво да чакате, ще виждате всеки ден различни места, отивате в National Geographic, правете каквото искате.